Да, има нещо необичайно в факта, че ние даваме тази пресконференция преди първата и втората политическа сила. И все пак смятаме, че това е пресконференция на политическата нормалност, предвид и на всичко това, което се случва и извън тази сграда. Не може едни скандали да бъдат основното събитие. Разбира се, аз съм последният човек, който ще коментира отказа на първата и втората политическа сила, но смятам, че е наш дълг след подобни избори да се явим на предварително обявените пресконференции. И така, оценката ни за вот. Смятам, че както и за нас, така и за всички участници в надпреварата за местни избори, оценката за резултатите следва да е функция от предварително дефинираните цели. Движението за права и свободи имаше за основна цел да запази и по възможност да разшири позициите си в местното самоуправление. Целите на нашите политически опоненти бяха доста по-различни. Струва ми се, че те се свеждаха до две думи. Първата – измитане на ДПС от местната власт, а в последствие и тази дума продължава да ме затруднява, не е характерна за политическия ни език, мисля, беше изчегъртване от политическия живот на страната. Резултатите на ДПС категорично показват, че измитането на ДПС, както от местното самоуправление, така и от политическото на страната, е мисия невъзможна. Движението за права и свободи регистрира втория по сила резултат от 95-та година насам, след постижението ни през 2007 година. Гласовете ни са между 330 хиляди и 350 хиляди. Не мога да бъда категоричен заради чувствително високия брой недействителни бюлетини, които ще регистрираме, за съжаление казвам, и на тези избори. Между прочим, това уточнение е много важно и бих искал да предпазя едни добронамерени анализатори от изкушението да прибегнат до твърдения като ДПС губи 150 хиляди гласа в сравнение с парламентарни избори и тем подобни. Движението за права и свободи наистина губи в сравнение с парламентарните избори, но това не е загуба на политически вот, а това са служебно отнети от ДПС близо 120 хиляди гласа заради безумната фигура на уседналостта в изборния кодекс, въведена само в България по начин, който лишава български граждани от конституционно право на глас. Движението за права и свободи печели 31 общини на първи тур и забележете, в цели 23 е на балотаж, като в 14 от тях ние сме първа политическа сила. Какъв ще бъде крайният ни резултат като брой кметове, за да видим дали ще се реализира и втората ни цел да се разширим и географски, и количествено, освен да запазим позициите си, ще стане ясно на 1 ноември. Уважаеми госпожи и господа,
не мога да не благодаря на избирателите на ДПС. Техният вот категорично препотвърди позицията на ДПС като системна партия. И това е добра новина, преди всичко за България, включително и заради геополитическите предизвикателства пред България и пред Европейския съюз.